На война. Първи епизод. Казано да успеем, да успеем. Само да успеем. Запарам... Ще проверя, дали от хеликоптера ще се обадя на хеликоптера, да проверя дали има хора на война. Хеликоптер, чуваш ли хеликоптер? Има ли на север от нас? Добре. Добре, що ли? Край на рецепта. Ще видя със снайперски си очила, дали наоколо има машини. Поне машини да не дойда. О-о, това е проблем. Да го казвам ли? Казвай. На около километър засяках малка групичка с 4 камиона и някъде около 10 танка. Добре. Хората са, чакайте, ще ги преборя доколкото мога. По какъв флаг върви пътуват? Товарния. Най-близата линия до тука. Какъв е флага на камионите? Убийце... Пише, ще го прочита на някакъв език и друг. Убийце... Аз знам много език. Убийце... Бежете от Русия, България, Америка и от няколко други страни. Брей. Искат нас да убият. Какво е държава? Има няколко страни. Изчезнати държави. Германски, турейски и още няколко. Не мога да ги разбера. Добре. Това е народ, че за най-дисциплините държава в света. По военна администрация. И скоро ще пристигнат. Тук ще видя дали има още групечка. О-о! Да покажам ли? Изтекох на планината. Вече от групички. На планината? Къде точно? Не знам, може би ще ги видите. Не мога да ги видя. Да, защото нямаш хубав мерник. Не е твърде голям. Ей, там на онзи като... Средния бой. Да, средния бой. Някъде там. Най-отгоре също засекаха една групичка. Ей, тук те отправа най-горе, то също засекаха една групичка. Ще говоря разговор с един специалист. Той ще ми каже. Ало! Здравейте! Аз съм... Познаваш ме. Така. Окей. Хай, чао. Показвам, че са на ония баир. Ей, сега ще ви кажа. Хора, е... Ракетата се лодира малко по-напред. Е на ония баир. Там има баир по-надолу. Ето, виж къде. Е така. И едни такива пътища, като хикс ще направим. Добре, виждам го, там деца се обърна изгледа. И стрелват снаряди, стреляй по снарядите! Бъдете по пушките, стреляйте по снарядите! По-добре е сгад! Взимай ракетомета! Взимай ракетомета! Ти ли дей? Отивам да взесвам бомбите. Ще прикривам! Нашата групичка е на 400 метра. Това ще събаля метки. Унищожих един танк. Внимателно. Кърмилката. Вие стойте вътре. Пазете се. Бързо. Отстъпление. Не са наблизо. Там са най-много. Така ми казва мини картата. Унищожих първата и то най-малката група. Имам познат, който може да пуска бомби от много горе с... От самолети.
Хеликоптер. Имам минимап. Казвам му самка на минимапа. Хеликоптер. Хеликоптер. Чуваш ме? Искам тръгайте и стреляни по бъерите. Бир! Има билно! Ще стрелям въз... Дай е въздухата за малко. Ще стрелям една ракета. Вижте! Дадоха ли знак? Дадоха ли знак? Според иероглиф ти мога да прочета. Скоро сме при вас, глупаци. Жалки, тъпи българи, американци и руснаци. И още няколко държави. А! Спокойно метна го нарочно, защото ме нерви. Аз имам минимап. Мога да кажа на моите приятели да пуснат от много високо с самолет бомби. Не трябва. Цъкам. Виждам ги. Бум! Искам 3 хеликоптера с 10 пика вътре. Добре. Вижте какво откри! Да чуем да пишеш на бъдните бърка. Снимам ги. Искаш въздухата? Това е калашка. Не точно. Снайперка. Не. Калашка е. Подобно. У нас златната калашка, помниш ли я? Да. Дето, тя е нещо от снайпер също. Има такова. Не, има такова. Бървите има такова, но това е само златна калашка, но едната е много трудно за изтежаване, трябва да ни е специални ракети, които ще помогна да изглизате войници, като шири. Хеликоптер, хеликоптер, трудно пачи. Искам три големи... Войница! Войници са на тази скала! Три големи спърчета са... Войници са по тази стена, по тази скала. Кадолка. Къде ги имам смейта, утре ще вземем. Войници... Искам да кажа. Пърчета войници са ракета А2. Трябва ти за унищожаване на Томас Калашников. Тук долу са враговете, ето ги. Тук долу са враговете, ето ги. Не спичайте. Да взеха ни базата. 2, 1, сега. Дрън, дъгъдък, дъгъдък. Стоп, съм гоня. От взривовите клакла станам от клаклата. Омаче, да видите, аз съм прекратил. Бързо, омаче! Ще да се прекратил. Вижте, това е от взрив. Клата. Ще трябва да върнем базата в наши ръце. Okay. На 3. 2, 1. Давай! Дай на мен калашката ще.